Иначе много е метро важно. И също така ми поговорвам за собствена архитектура. Понеже пред хората съм направил малко като игра, както средата, поканил съм някои от нашите служители в моята компания, за да може това обучение да бъде всъщност и вътрешно фирмен, и за вас. Тоест това, което ние правим вътре в фирмата, да сега го получавате по същия начин. Изключително много благодаря на доцент Боджикова и на госпожа Венета Алексева, ако не се лъжа, за поканата. И се надявам това да бъде полза за вас. Малко за мен. Казвам се Галин Дасков и съм, може би, известен с това, че съм основател на компанията 158, една от големите софтуерни компании в Европарата. И също така имам свой собствен стартъп, който е GoFreight. Бакалавърската си степен завърши в Гьотеборгския университет по софтуерно инженерство и менеджмент, така че аз съм като вас софтуерен инженер. И имам две магистратури, едната е по глобален иновационен менеджмент от Шотландия и по предприемачество и иновации от университета Суимърт в Австралия. Общо взето, от най-различни места. И обучението според мен е много важно, така че приемайте го на сериозно. Още веднъж искам да кажа, много се радвам, че сте четвърти курс, че сте софтуерни инженери. Трети ли сте? Е, добре, нищо пак, че не сте първи или втори. Тоест, че нещо, че може наистина да се бъде в полза. Искам да ви запознаете с колко от вас са чували за Big Hive. Big Hive е споделеното работно място на Варна. Какво представлява споделеното работно място? Това е място, където хора като вас, фриленсъри, предприемачи, се събират и обсъждат някакви идеи, стартират собствени бизнеси, работят от там, общо дето си носиш лаптопа и имаш маса с стол и интернет и кафе. Така че може да правиш, което искаш. И почти всяка вечер, пред вечер, има най-различни интересни обучения, които са абсолютно безплатни, почват от 7 часа за ноември месец. Имахме 3D Studio Max, как да продаваме успешно, те са в различни насочности. Имаме курс по ASP.NET, но предимно повече са насочени към финанси, маркетинг, някакви по-такива soft skills. Но имаме и програмни езици. Ако вие имате идея за някакво събитие, нещо, което обичате да правите и искате да го направите, сте добре дошли. Насърчавам ви искрено да се харесате страницата ни във Facebook, за да получавате известия. Друг формат, който правим, който би бил много интересен за вас, е Startup Weekend. Колко от вас, които не ме познават, са чували за Startup Weekend? Startup Weekend е състезание, което за 54 часа може да стартирате собствен бизнес. Както се оттича? Събират се около 120-150 души и след в рамките на една минута си презентират идеята. След това сформират екипи на база, на който му е харесал идеята, отива в този екип и почват да програмират нещата. Събират се дизайнери, маркетолози, бизнес хора и създават някакъв прототип. Ние намираме жури от реални инвеститори, които след това в неделя в края на 54 часа изслушват нашата презентация за прототипа и всъщност могат да инвестират. През първото ни издание 2013 победителя беше едно 16-годишно момче от математическата гимназия в Шумен. Измисли приложение, с което да сортира имейлите ти по добър начин. И за човек, който получава по 100 евро на нека в мен, наистина е много важно да знам кои са важни и кои не са. Той получи 250 000 евро финансиране. Други две момичета в София, може би на първи и втория Startup Weekend, измислиха пък приложение, където се снимаш всички дрехи в гардероба и на база на прогнозата утре и цветовата гама ти казва какво да обличаш. Продават за 99 цента в Apple Store и Google Play и правят около 5000 продажи в Америка всеки месец, така че се живеят много добре. Сега изкарах андроидска апликация и вече вкарах с андроидска. Тоест, нали, вече говорим малко за комерциализиране на вашите знания, които сте инвестирали, като сте оставили собствен бизнес. Харесайте страницата на Big Hive и общо ще получавате яки новини. Сега почваме да си говорим за реклама. Колко да говорят английски? Добре, значи няма да имам проблем. Направил съм на английски, да мога да ползвам някой друг на самата презентация. Сега почваме много-много далече и ще стигнем до много-много практически неща, за което между другото може да трябва маркетинг. Какво биват изискванията, знаете ли? И тук нося награди за тези, които ме отговарят.
скоро бяха една презентация, всички ме очаква и се депресира. Така че са поне ще предходя до така. Добре. Айде да пишем на слайда, това е лесно. Какви са такивата изискванията? За какво? Софтуерните изисквания, requirements. Цена. Yes, okay. Добре. Ще ми ходя така, защото някой сте по-назаде. Изискванията са общо взето. Когато правим софтуер по поръчка, което е всъщност това, което ние правим като софтуерни инженери, трябва да имаме изисквания. Тези изисквания се събират по най-различни начини. И всъщност най-разпространения начин е чрез интервюта. Интервюта, като интервюираме различни хора, всъщност това е сегментът, на който аз ще се концентрирам най-много в тази презентация. Как да водите интервюта, за да събирате правилно изисквания. Освен това обаче, освен самите интервюта, които провеждаме с хората, също така събираме най-различни документи. Било то някакви репорти, отчет, графики, неща, които ние можем да прочетем и да разберем какво всъщност клиента иска от нас. Когато създаваме иновация, т.е. клиентът работи по един и същ, по един начин и в момента искат да оптимизират целият си процес на работа и искат това да го направят чрез IT система. Тогава също се ражда някаква иновация, искат нещата да стават по-бързо, по-лесно, с по-висока продуктивност, тогава се създават фокус групи и на тези фокус групи също се ражда тази иновация. Няма да има време днес да говорим за тях, но ви насърчавам да си прочетете. И всъщност observation е едно от най-важните неща. Бил съм с изключително много клиенти, които ми казват, ние правим нещата по този начин, искаме системата да работи по този начин. И нали аз си ги записвам също така. И отивам в техния офис и просто наблюдавам какво се случва. И гледам, че всъщност само начин гледах какво поштрах там по компютъра различните служби. И виждам, че те не правят нещата така. И затова много е важно да наблюдавате всъщност дали клиента знае какво иска. Защото 99% от случаите, айде така 95%, наистина клиента не знае какво иска. И всъщност те не знаят какво искат, защото не познават какво предлага технологията, какво може да се постигне. И тук идва вашата ключова роля, защото бивайки софтуерни инженери, вие знаете какво е възможно да се случи с технологията. И съответно да го направите. И всъщност, като използвате наблюдение, валидирате дали това, което клиентът ви е казал, е истина. Колко от вас знаят какво е SRS? Software Requirement Specification. Имаше годен някакъв въпрос. Окей, ще и почти има някакъв начин. Добре. Какво е? Някой, значи, вас наистина вам моля да не вдигате ръка, когато работите с оперативно. За да мога да преценя наистина какво става. Кой каза, че знае? Няма да въпиша какво е спокойно. Всъщност Software Requirement Specification е един документ, който описва изискванията по стандартен формат. Този документ е част от стандарта на IEEE. Чували сте какво IEEE? Добре, това е много важно да сте го чували, защото ние като софтуерни инженери задължително трябва да работим по някакъв стандарт, за да можем да се комуникираме с другите инженери по света. Излизайки от тук, от университета за една година, вие ще попаднете в една от компаниите. Всички компании на Варна работят по някакъв стандарт. И всички от тези компании работим за чуждестранния пазар. Понякога работим с други външни компании. Понякога работим с 4-5 външни компании. Ако вие не познавате стандарта, няма да имате възможност да комуникирате с другите колеги, които са overseas, в другите, в Америка и Австралия. Така че е важно да познавате тези типови стандарти. И всъщност Software Requirement Specification е един темплейт, един шаблон. Ако попълниш всичко от него, то е много готи, защото има така наречения синтекст. Общо взето имате заглавията на различни секции, по всяка секция имате синтекст, какво тя трябва да включва и е описано като за... И майка ми да почете, ще го разбере най-вероятно. Макар шаблон да не носи. Така че много готен документ, има го безплатен, т.е. по принцип платен, но ако си търсите в Google, ще ви излязат най-различни варианти. Просто да го разгледате. И всъщност този документ е важен, защото той има най-различни стейкхолдери, хора, които са
повлияни от клиента, той се случва с е базата, на която се случва договор между клиента и фирмата, която разработва софтуера. Също така за менеджерите, хората, които са project manager, които управляват. Да, благодаря, ще ми помагайте, моля ви само, понеже не знам терминология на български, се занимавам с заинтересовани лица. Точно не. Project manager, хората, които управляват проекта, които знаят крайните срокове и всичко останало. Системните инженери и софтуерните инженери, т.е. вие хората, които ще го програмират това нещо. И вече тест инженерите, които на база на него се правят тест кейсовете и съответно там цялата тестване. Добре, вече знаете какво е Software Requirement Specification. Сега може да преминем на самите интервю. Нещата, които сега ще ви кажа, са малко като common sense, т.е. знаем какво... знаем ли, но мислете за тях като чеклист, като неща, които трябва да отметнете пред родите на интервю, защото пропускайки едно от тях, може да се окаже всъщност фатално за вашето интервю. Какво става, когато едно интервю не протече както трябва? Записвате грешни изисквания, подписва се грешен договор, накрая срока на проекта не излиза и до сега всичко страда компания. Обаче в крайна сметка, когато срока не излиза, не излиза и бюджет на проекта и съответно падат и вашите бонуси. Така че нали, софтуер инженери трябва да знаете, че това има някакъв ефект и върху вас. Така. Добре. Имаме някакъв клиент, той за него ще правим софтуерна система и съответно сме насрочили хората ни интервю. Какво трябва да направим за това интервю? Значи решаваме кои ще присъства на това интервю. От нашия екип. Добре, project manager, requirement engineer, може би CTO-то, проектът е много голям. CTO, chief technology officer, шефа на IT-отдел. Добре, това да кажем са хората от наша страна. От тяхна страна ще бъде човек, който плаща, шефа на фирмата. Обаче е добре да бъдат и всички останали заинтересовани лица, стейкхолдери, както казвате. Счетоводен отдел, маркетинг отдел, хората, които самите работят. Всички хора, които активно или пасивно са заинтересовани в този проект да бъде представен. След това задължително правите програма на среща. Какво ще се обсъжда в тази среща? С какво почвате? За какво точно ще се говори? И задължително слагате един човек, който да бъде така наречения фасилитатор. Човека, който ще следи интервюто да не отиде в някаква друга посока. Защото като хората почнат да говорят, нещата се разменят. Така. И целта всъщност е да се идентифицира какви са изискванията. Общо взето за едно изискване да бъде изпълнено има най-различни варианти. И тук в момента, където трябва да преговаряте с клиента как това нещо да се случи. Дали да бъде направено по този начин, който ще изразходва 400 часа, защото в нашата работа, не знам дали знаете, но се плаща на час. Тоест, когато един човек е без според проект, той иска да направим мобилно приложение, като това за дрехите, което ми казах по-рано, ни казваме, окей, за iOS това приложение ще отнеме 1600 часа. По часовата ставка това е всъщност работа. Ако отнеме повече или по-малко време, съответно сменя и самата цена. Така че, примерно да бъде направена Facebook интеграция, това може да бъде направено за 40 часа, може да бъде направено и за 60 часа. И тези 20 часа имат голяма работа в крайната цена. Така че тук се преговарят нещата. Преговарят се как могат да бъдат изпълнени съответните искания. Добре, има три типа интервюта. Неструктурено интервю, където просто се говорите. Полуструктурено интервю, където се говорите за някои общи неща, но имате и конкретни въпроси и имате много конкретни. Само конкретни въпроси, структурен интервю, така наречено. Въобще ние днес ще поговорим повече за полуструктурената интервю. Така, и казахме за чеклиста. Значи слушам се подготвен. Четете ли всичко, което е по тема. Хубавата работа на нашите като софтуерни инженери е, че е много разнообразна, т.е. не е само програмиране. Един ден правим софтуер за биотехнологии, на другия ден правим booking система за туризма, на четвъртия ден правим мобилни приложения за някаква съвсем друга сфера, с някакви умни технологии, Internet of Things. И общо взето на всеки 3-6 месеца ние се учим на съвсем нови неща. Но за да разбираме биотехнологиите или Internet of Things, ние трябва да учим да се прочетем малко бекграунд материал, някои неща за това.
Така, общо взето установили се цели, какво искате да постигнете с това интервю. Едно интервю почти никога не е достатъчно, особено за големите проекти, така че за всяко интервю си набележете целите, които искате. Ако едното ще е по-фокусирано върху финансовия аспект на системата, другото бъде фиксирано върху техническия аспект и така. Горе-долу останете. Сега няколко златни правила, които съм установил през работа. Значи правите задължително среща. Среща задължително ние правите в имейл, където ще искате да срещнем 13.15 или си къде си я правите в някакъв тип календар, работа от Google календар или каквото да е било, за да може всички, когато се опитвате да съберете 10 души на едно място, за да ги интервюрате, е много трудно да се вместите в на всеки програмата. Това трябва да има някакъв автоматичен начин това да се случва. Така. Не планирате за интервюта по-дълги до 2 часа. Ама никога не прави това. И задължително давайте 10 минути на всеки час. Защото това е много интензивен процес, който изисква изключително активно слушане. Тоест всяка думичка, всяка запетайка, всяко съмнение, което човека кажа от срещата страна, ви трябва да го имате в предвид. Защото ако не го имате в предвид, думите подлежат на интерпретации. Изискванията подлежат на интерпретации. И ако те не са добре записани, ако не са добре разбрани, много-много ще страдате накрая. Защото, пример ще ви дам. Имах един наш клиент, който каза, искам да имам в системата ми някакъв такъв тул, който мога да рисувам върху картинки. Нещо като Photoshop. Нещо като Photoshop. Знаете, че Photoshop от 15 години го правят. Ако записано по този начин от изискванията, и давайте за пример всъщност тази част. Подгответе се, бъдете на време. И сега самото интервю състои от 3 части. Начало, средна част и за пример на интервю. Така че подгответе се за всяка една от тях. След самото интервю, разбира се, трябва да изпратите цялата информация на всички участници в интервю, това е така наречен follow-up. И моят личен съвет е записвайте интервюто. Задължително. Можете видео записвайте, ако можете и записвайте като звук. Всеки, абсолютно всеки от участващите в екипа трябва да се води записки, не само един. Това са много, много важни неща. Но за да записвате всъщност видео и аудио, трябва да поискате разрешението на участници. В някои държави това се иска дори да е не само вербално, но и писмено. Това е от легална гледна точка. Така че още това не игра. Сега, основни неща от гледна точка на етикета. Отивайте при някакви хора и ще ги разпитвате. Те не са сигурни да ви какво ще питат и са притеснени. Трябва да стопите леда. Малко soft skills. Общо взето започнете. Както аз започнах днес, казвате кой съм, дори някой от вас да ме познава. Представете всеки един от вашите колеги. Това е project manager на проекта. Той ще отговаря за тези неща. Това е CTO на компанията. Той отговаря за планирането на целите ресурси. Това е, примерно, да кажем, главният програмист, който ще води екипа от програмисти, понеже вашия проект ще изисква 5 девелопера, да кажем, 2 тестера, 1 дизайнер и на цял екип. Представете всички, за да може хората от друга страна да знаят с кой говорят, да знаят кой какво се обсъжда въпрос. Сега, от друга страна, представете клиента. Това е финансовия директор на компанията. Той може да отговаря за всяка финансова въпрос. Това е собственика на компанията. Той познава културата и всичко останало. Просто всеки да знае на масата кой е. Колкото повече информация им предоставя, толкова по-лесно ще бъде изслушано. Така. Казах ви по-рано да сложите цели на интервюто. Представете целите пред всички, не да бъдат само за вас. Кажете, на това интервю ще гледаме да получим информация за финансови аспект на системата. В следващото интервю ще говорим повече за технически аспект на системата. И самите хора да знаят за какво да говорим. Така. Другото, което използвайте в началото, отворени въпроси. Отворените въпроси дават възможност на хората малко да се подпускат. Примерно, как работите до сега? Някакъв въпрос, където може да се поговорят малко по-обстойно, да се подпуснат и да си говорят. И другото важно е, бъдете заинтересовани в отговорите. Не да ги прекъсвате. О, да, това го знам, не дай нещо по-интересно, но това вече го знам. Защото по този начин ги затваряте самите хора и те не искат да говорят повече. Т.е. винаги бъдете заинтересовани. Винаги те ще кажат нещо повече, което ще ви помогне на вас работа. И едно златно правило. Всяка минута, която се спестите в работа в началото на проекта, ще струва поне 10 към средата и поне 100 към края на проекта. Така че никога не се спестете труда. Щом става дума. Накрая ще излезе винаги през носа. Просто е така.
гледайте си вършите шата и са много добър. Че може някой път на целия екип. Така, сега към следателните, това беше за началото, какво направим. Към следателните като може вече да комбинираме отворени и затворени въпроси. Активно изслушане и фидбек. Общо дето това, което аз правя на интервютата, е, че започваме с по-отворени въпроси и оставам човека да говори, да говори, да говори. На база на тези отворени въпроси аз се повторя записки, т.е. въпроси, които не са ми възникнали, докато те говорят, и предложения, някакви съджещени. Но не го прекъсвам в момента, за да не си стърна мисълта и докато си кажеш всичко. Преди самото интервю имам поне 20-30 въпроса, които също съм си подготвил. Но някои от тях могат да бъдат отговорени, докато човек отговаря на отворените въпроси. И вече след като свърши, като се изчерпи, като види човека някакво повече да каже, тогава почвате да задавате въпроси. Така. И общо след тези две графики представляват двата различни начини на водене на интервю. Почвате с общи въпроси, преминавате към специфични, преминавате към общи. Това е метода, който аз ползвам. Но има хора, които ползват специфични въпроси в началото, после по-общи и пак се връщат към специфични. Няма грешни или правилен, зависи кой на вас повече ви подхожда и малко зависи също и от системата, т.е. какъв софтуер ще прави. Ако е някакъв по-конкретен, по-математически изчислителен, е нормално да има по-специфични въпроси. Така, задължително на края на интервюто трябва да преминете през всичко, което сте записали като записки и съответно да кажете, аз разбрах това, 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 това. Тук е момент, където всъщност клиента и всичко останали казва, не, това не си го разбрал по правилния начин. Аз имах предвид нещо друго. И тук, ако нещо са пропуснали, те самите казват, о, добре, да я добавим и това. Така, питате за, за промени, ако има някакви... Така, дедлайнс. Казват, давате крайни срокове за това. Примерно, аз ще изпратя записките от интервюто до 3 работни дни. И очаквам отговор с обратна връзка до още 3 работни дни. Давате ли крайни срокове? Понеже когато имате едно интервю с 10 души вътре в него и те и 10-тима да трябва да се изкажат, може да отнеме изключително дълъг период от време само да получите потвърждение на това, какво се случва в тази среща. Затова трябва да слагате крайни срокове. И ако пак казвам, и моля, изключително много хора е много трудно да организирате тези интервюта, защото те са на едно място на случай на следващото интервю, дата и час. Добре. Това не е последния слайд за изискванията и после почваме с помолите. Какво да правим и какво да не правим на интервюта? Виждал съм хора, които не се задават пряко въпроса, ами въртят около темата. Не го правете това. То взима интерес да зададете конкретния въпрос. Задължително, абсолютно задължително се правите записки, особено на някакви по-специфични неща, които клиентът обяснява. Формули за смятането на някакъв алгоритм, който е в системата. Така ми дават. И задължително искам да потвържете да прочитат изискванията. Това е до някакъв степен легално обвързване на цялата работа. Какво да не правите? Да се съгласявате и да изгледате, че разбирате нещо, което всъщност не разбирате. Това е голяма грешка. Не го правете. Взаимен интерес. Виждал съм също и доста хора, които притеснението се става доста агресивно, и до някакъв степен да обиждат хората, които не разбират. Това също не е ползотворно за никого. Така че не се притеснявайте за взаимен интерес, пак казваме да се съберат при изискванията. Друга честа грешка, която съм виждал, е интервюиращия говори повече от интервюирания. Тоест той му обяснява как системата трябва да бъде, как ще стане и така нататък. А всъщност тези интервюта се чуят какво иска клиент, а не какво вие можете да предложите. Така че не говорите повече от тях. И тук времето, правилно за време, не повече от 2 часа. Така, финални фамилия диаграми. Да не се събори малко. Искам да ми кажете различни типове диаграми, които чертаят с езика и ML. Кой показва? Ама... Не, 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 не
Дайте му си диаграма, които ще оттаме. Моля? Юскейс диаграма. Клас диаграма. Кой казах? Кой казах? Още някой? Таймик. Таймик. Добре. Някой още си? Добре. Сега не знам всъщност как сте ги, как са на български пак. Надявам се. Надявам се. Ами, общо взето да, те са затворени на един. Това са диаграмите, които най-най-най-често ние използваме. Софтуер. Така че. А, и между другото нещо, яко което засетих, като имах насам. Човека, който има най-много опаковки от бомбонки, има право да дойде на един ден в 158. И да го прекара там заедно с екипа, да види как работим. Ще има лично внимание от CTO-то и от всички там най-по-високи, да му обърнат внимание, да му отговорят на всички въпроси, които са му интересни. Пък може да се превърне в някакъв стаж. Така че отговаряйте на въпросите. Добре. Сега следващата ми игра към вас, всъщност да познаеш какво... Да, мъртико се малко, така да кажа. Няма да добавим. Бъдем проблемници. Следващата игра ще ви показвам диаграми и ви трябва да познаете коя е диаграма. Кой е пръв, съответно получава бомба. Тя тази пък се показва. Добре. Клас? Не се притеснявайте, не е хапи на сутка. Само може да чуете нещо. Добре, че не сте ги учили, това е колаборейшн диаграма. Трябва да реагирате и бързо. Ако се сетите това с двете неща, ще се сетите как се казва диаграма. Следващата е лесна. Айде. Нашия умиш най-нега. Активни е. Кой казва пръв? Не. Добре, давам една по-назарен. Кой казва още? Щеле. Сиво?
Нали аз не да посочвам, що ще знаеш? Композиция. Добре, нека да видим дали е композиция. Идеално. Добър запад, посочи някой друг за третата. Боц. Вече генерализиран това. Добре, да видим дали е така. Не. Добре, посочи някой друг за следващата. Правете! Тръпата ще е. Послъчи някакъв друг на следващата. Стаса. Стаса. Стаса ли си? Да, да. Добре, кой каза за ги? Кой каза за ги? Кой е следващия? Стаса. Ако не знаеш, казваш, посочваш някой друг. Това не е край на тените. Ти бърска правя да. Да. Ами всъщност. Това е за компонентите, с което е малко упражнение. Изход. Добре, значи го показваме тогава. Интерфейс. Да. Точно да е някой от живота. Кой каза интерфейс още? Айде имам още работа. Добре, а посочва Майя. Посочва и някой, да. Ако не знаеш, посочваш друг. Посочва и някой друг. Кой? Добре, казваме такава. Това е много специфичен тип, да. Добре, помагам ви малко, че сте да ви свържат говорите, посочи някакъв друг от гейт. Саша. Дайте нам бързо да може да не стигне времето. Ако не знаем, какво се пише за време. Послъжка някакво което ми прави още по-лесно, защото всеки може да каже нещо. Добре. Последните, кой стигнахме? Хайде, няма да ги носа пише. Добре, ни помагаме с едната. Едната е меседж. И другата е меседж. Добре. До кой стигнахме последно? Или айде давайте вече на общ принцип. Някой знае ли коя е следващата? Не. Добре, последващата? Добре. Така. Сега, минаваме към по-практическата част. Надявам се, че малко се позабавлявахте. Много благодаря, че участвате за първи път, правя този цикл на обучение. Сега ще направим нещо наистина много по-практическо, ще използваме езика и на мен. Yeah.
Пускам да се зарежда друг интервю. Сега, какво ще направим от тук нататък? Ще ви представя един действителен проект. Ще ви помоля да събавите записки от това, което в момента ви казвам. Той сега ще бъда клиент и ще ви казвам изискванията. На база на тези изисквания, казвам много набор за направите, ще създадем entity relationship, relationship за една диаграма и просто някаква диаграма, която ви помогна. И оттам тази ще се опитаме да направим клас диаграмата и някакво sequence диаграма с use case диаграма. Създавате атмосфера в дома си. Как? Идеята каква е? Когато слушам определена книга, да кажа някакъв роман, писам си вкъщи, в момента, в който стигна до момент, където е много страшно или е някакъв кораб и е много бурно, вкъщи става синьо, почва да, нали, да премигва от време на време, като гръмотевици и така. Като стигна до момента, където на страната е станало слънчево и приятно време, съответно става жълта крушката и нали се едно слънцето изгрява, приятна атмосфера и така нататък. Ако да кажем към човек, който на кораба идва, нали, някаква там принцеса, съответно всичко става по-розово и романтично. Разбрахте каква е идеята. Общо взето аудиоплеер, който има вградени функции, и специфични аудиокниги, които имат вградени в самите аудиокниги някакви поинтове, които променят в дома и на база на тези поинтове. И това ще бъде разработка като мобилно приложение, да кажем за Android. Добре. Сега, както знаете, самите изисквания трябва да бъдат написани по начин, по който бъдат тестово. Ако искате да дам 2-3 минути да си ги разпишете тези неща, защото сега ще ви моля един по един да казвате ние какво сте писали и да виждаме дали това написано по вариант, който е най-оптимално, най-добрия за тестване. Искате ли време или не? Не. Да? Добре, нам се да. Да, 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 да
Зад не се чува. Добре, но чакайте, ще ви пусна пак едно видео. Тук вече не е нужда да имаме музика, макар че е приятно. Какво е възможно с Philips Hue? Човек се е написал в приложение или ползва стандартното на Philips съответно такова приложение. Където си създал някакви такива mood настроения. И съответно виждате има три кружки. Той върви обикновено адаптера с три кружки, така че той си ги използва и трите и справим настроение в кухнята най-различно. Само че вместо това да бъде тригърно с пушване на някакъв бутон, това бъде тригърно от определена минута в аудиофайла. Те като изгубят. Ако си тръпиш, ке съм бях 150 евро в 3 дни. Те са лед кружки, те нали не горят по 10 години, така че имат някаква гаранция. Да. Добре. Видяхте горе-долу на какво е възможно. Добре, някакво първо изискване, какво са? Значи изискването трябва да бъдат написани по начин, по който да бъдат тестабъл. Да могат да се тестват, т.е. системата да работи добре. Нали? Това не е тестабъл изискване. Няма как да се определи какво е качество това. Добре, какво означава. Например, да кажем, ако искате да кажете, че системата могат да работят 1000 души едновременно на пълния капацитет, без да тя да се крашва, е изискване, което вече наистина може да се тества, защото знае, че 1000 души могат да работят едновременно на пълния капацитет, тя не крашва, съответно сме постигнали 20 минути. Добре. И всъщност това искам да тествам, да видя как от това, което ви казах, на този елементарен принцип, сега ще го разпишем като диаграми, как формулирате вие изискванията и самия един на други, и аз да ви дам обратна връзка, как могате да се записват по-добре, защото тези неща са много важни практически да ги знаете. Общо взето, ако това нещо го знаете, вие вече можете да имате като завършите тук работа като джуниор или симфонист стажант, рекламен инженер, човек, който среща с клиента и води процеси. Дайте на Калип едно да тръгнем. Аз правя и мисля да сгледам. Аз съм да е една
тук говорим за текст. Тук говорим само за текст. Диаграмите ще ги разпишем заедно след малко. Единствено я търся да е мобилно приложение за взетване на аудио, което да се свързва чрез приложението с книги. Сега, първото да е мобилно приложение за четене на аудио книги. Да. Сега, не е тестабъл. Защо? Защото не казваме какво мобилно приложение за това операционна система. Трябва да кажем, че мобилно приложение за платформата Android за четене на аудио книги. И тук вече искаме да бъдем още по-специфични, което между другото е, честно казано, е важно, да кажем кои аудио формати имаме предвид от аудио книги. Защото ако е написано по този начин и клиента и софтуерната компания се подпише отдолу по това нещо, клиента може да изисква това мобилно приложение да е за Windows Phone, за Symbian, нали? И всичко друго, що е там на пазара. И освен това, можем ли гарант и да изисква да бъде за абсолютно всички формати, де сме ги чували или не чували каква е формат. Нали? Затова говорим за тестова компания. Добре, продължаваме нататък. Някой друг да каже нещо. Къде на библиотека с деление на честния книги с дадени брейкпоинтове на Moodle, къде има интерфейс към диски контролера на Philips. По някакъв начин да има уникален достъп, защото ако ти има човека с чета различни неща, тялата ще се подобри. Добре, хубаво е да започнат с изискванията ви с потребителя. Те има системата. Да се знае кои са актьорите вътре от самото начало. Така че дай сега така да го направим сега по този начин. И трябва да. Тук е момента, където всъщност трябва да бъде искрен за вас и да ви кажа, че ме да работите в софтуерна компания, дори българска, всичките документи се пишат изцяло само на английски. Самия стандарт IEEE, т.е. документи на английски и се пише вътре на английски, за да може да има този момент, че документи са клиенти, са чуженци, някакъв девелопмент и дизайнерът и другите заинтересовани лица, стейкхолдери също са чуженци, да няма този момент на превеждане и интерпретация. Така че, нали, общо да трябва ключови думички, за които Чрез мобилно приложение за Android. Чрез. Още по-дестърно. Имей парол. Имей парол. Като името ще бъде имейла или ще бъде злотно сутри, или ще бъде само букв. И паролът ще бъде. Давам ви пример. Много добре се кажа. Системата ли ще го идентифицира, дали ще го приеме на време, потребителя ще иска да слуша музика, като системата трябва да му даде възможност. А системата ли го приеме, му извършва грешка в формация, така. Еде трай на работа, ответваме ти с гледни мапа. Системата трябва да се даде може да се държа опция за автоматично разпознаване на Moodle от информацията на четене на случайна прослана книга с някаква база. Може да се държа и опция за мейл настройка на план. Някой още да иска да допълни? Всички чухте ли там отзаре? Да. Добре. Може ли да те питам за въпроса? Давай. Да, между другото, ако имате някакви въпроси, когато не дросе каквото е било, питайте.
Когато говорим за операционна система за Android, кои версии ще искаш да ти се поддържа? Също така, да. Защото има разлика между различните версии до 2.4 и от 4.3 по принцип. Нали, сега въпрос е, ще искаш ли support за новата операционна система, която е 5? Да, ето до такива детайлни неща трябва да влизате, защото де-факто ние казваме едно от други приложения, обаче ако не го разделим на тези три различни операционни три различни приложения и клиента може да се изисква и трите различни приложения, което е три пъти повече работа, което в бюджета ти се заложили съответно за едно приложение, оттам става проблем. Само често да заговоря също на клиентите, които може да не разберат. Те могат да не говорят правилно. Е, той го казва горе-долу. Общо взето трябва да се има предвид. Това е вече в сферата на системните изисквания. Тези, които са за програмистите. Тази част на спецификацията. Мислите, че много често с нашите клиенти са не бизнес, не технически грамотни. Те си имат консултанта, те го нямат консултанта само да прочете изискването накрая. Но в самото част на интервюто ние трябва да им обясняваме, като, както казвам, доцентът също на много по-елементарен език. Аче да трябва ли да има така дизайн по този начин и по този landscape portrait? Ако има таблет по същия начин, трябва да има таблет или не трябва да има друга резолюция с таблет? Защото знаех някои приложения, като ги отворих на таблет, просто са по-голяма версия, като зумирам. Те неща трябва да се доуточняват и са най-честите грешки, които ние правим също и нали, нашите стажанти и ние самите правим като грешки, когато се писваме изискванията. Така че имайте предвид. Добре, някой друг нещо? Добре, продължаваме нещата. Сега, идвайки вече, нали, да кажем, някаква спецификация към нас. В този вид много първично едно, това са моите записки. Какво правим от тук нататък? Групираме изисканията по action. Значи, ако говорим за логин, съответно всичко, що е за логин и аутентикация, влизаме в една група. IEEE стандарта всъщност иска изисканията да се записват последния начин, иерархично. Ако едно накажем някакъв authentication, ще имате едно-едно и едно-едно-едно и така нататък, надолу по иерархията. Тоест да са максимално групирани изисквания. Сега, защо са важни тези цифри? Тук влизаме малко в качеството на софтуера. Тези цифри са изключително важни, защото първото нещо, ако за да има качество един софтуер, правиме така наречената traceability matrix. Traceability matrix. Чували ли сте за тези матрици? Да не ви обяснявам. Те са част от този предмет, така наречено, е важно да ги споделите. Не сте. Traceability, в момент само да го разпишем, ще го обясним. Traceability матрицата всъщност позволява да не се стане някои изисквания. Тъй, да сме сигурни, че това е било през целия процес. Значи, ако знаем, че изискването е 1.1.1.7, е да можеш да отваряш или да слушаш съответно аудиокнига. Ние впоследствие трябва в дизайн спецификацията, която всъщност разработваме всички UML диаграми, когато направим някакъв клас или метод или нещо, което да символизира това изискване, ние да го свържем с този номер на изискване. А продукти като Rational Architect на IBM позволяват това нещо. И с такива продукти ги генерират скелета на системата само на база на диаграми. В
Някои компании да ползват, например, в IBM, но не и в по-малките собствени компании. По принцип, IBM, защото е изключително скъпо, защото... Да, те си го разработили, ползват си го вътрешно, хубаво са го измислили, но не е най-рационалният начин, лично според мен. Така, значи тук в диаграмата трябва да казваме, че клас е си кой си. Отговаря на това изискване. В кода, когато се коментира всеки един от методите или класовете или каквото да било, пак добавяте това изискване някъде там. За да знаете. Когато Quality Assurance инженера се създава тест кейсовете, той се създава някакъв тест кейс на нареди си кой си, който всъщност тества това изискване да е там. И по този начин ви гарантира, че някакво изискване, което е било казано на интервюто, е стигнало до края на продъкшн. Всъщност в дизайна можете тук да се добавите. Да видите в юзер интерфейса, нали, на кой екран. Някакъв екран 4. И на този начин ми изтървах изискване. Доста време отнема да се прави и това е работа на Project Manager, но изключвам много проблема. И работа вече не е отговорен. Така, добре. Казахме се за traceability матрицата, връщаме се обратно към изискванията. Създали сме изискванията, групирали сме ги по групи, и до момента, където трябва да ги приоритизираме. Когато се стави, когато отиваме при клиент, той винаги си мислял, сега това няма да го кажа, защото бюджетът ми е много малък. Нали? И той е за по-нататъчна версия. Нали? И сега няма да го кажа. Насърчавайте клиентите да дават пълния скоп, пълния обхват на проекта, за да може да предвидите неща в архитектурата на системата. Ако сега в момента клиента ни изкаже всичко, което тази система трябва да прави, вие може да направите клас диаграма и цялостна архитектура, която в последствие, когато иска да добави нещата, да изисква цялото и пренаписване. А вие ако знаете каква е голямата картинка на цялата система, ще може да планирате от самото начало за нея и да си направите архитектурата по начин, по който в последствие само да добавите компонентите от 2, 3 и 4 версия на софтуера, без да налага да пренаписвате всичко останало. Така че това го обяснявайте на клиентите си и им казвайте да ви казват пълния скоп на проекта. И им обяснявайте следното нещо. След като ние напишем пълния скоп на проекта, ви даваме възможност да приоритизирате изискванията. Съответно да им сложите някаква важност и necessity и да кажем им давате това да са от 1 до 5. И по този начин всъщност се приоритизират изискванията. Кои неща влизат в някаква версия? Да кажем, ако първото изискване има 2-4, нали, това е 8, ако е 3-3, това е 9. И ви си казвате всички изисквания, които са от 25 максимум. От 25 до 20 влизат в версия 1. Всичко, което да кажем от 10 до 20, до 19 случая, влиза в версия 2. И по този начин клиентът си приоритизира изискванията и ги вкарва в различни версии. Това е начинът, по който ние работим. Може има и някакъв друг вариант. Специално за тия рейтинг системи на оценяване на изискванията и тяхното приоритизиране съм виждал 4 или 5 различни модела. Да, точно. Да, виждал съм го избухващи. В Ericsson всъщност ползвам този модел и ние сме го адаптирали от там, защото когато е с цифра, някакси на мен е по-лесно да го кажа, нали? Може да мултиплицираш. Повечето хора не ги мултиплицират, ами само си ги слагат като буквички. Но някакси нямам този абстрактен момент. Затова така сме го приели. Има различни да знаете. Добре, това направихме всичкото, приоритизирахме си изискванията и идваме момента, където вече чертаем. Добре, може да вкараме изискванията. Сега това, което ние правиме, изборихте ли са?
tier diagram. Entity relationship diagram. Колега, това ако интервюто, че е си 10 минути? Не си в час 10 минути, аз съм вчера. Не, но това не е. Това не е. Да, окей. Искам помогна ли са за... Та. Следваща. Сега, за едните релешниши диаграми. А, си искам добра греша. Имаме един текст, съответно на Microsoft Requirement Specification, както превръщаме в някаква диаграма, каквато е да било. Какви са трите различни методологии, които знаете, които съществуват, не знам какво се казва. Адже ба сега, каква ще стане някакъв use case диаграма, как ще стане на class диаграма, как ще стане на ER диаграма? А, не. Не, просто тази нишка много често се къса на софтуерните инженери и не знам дали всъщност. Просто аз съм на... Добре. Защитавай сега, добре, така ли, че интерактивно, аз не виждам, че са много по-будни и нали, супер приятно да съм, така че няма проблем, супер за студенти. Ами, между другото, няма да цитирам в университет преди една седмица, никой нищо не казваше, беше много опитно. Те са по-добре. Няма се притеснявай. Добре, да се върнем. Тази малко кратка нещо, няма да ви разпитвам, директно стигаме до там. Пак, за да не се изтърве нещо от това, което сте записали, използваме текста като основа за започване на някакви типове диаграми. И това всъщност правим, като взимаме два цвята маркера и подчертаваме всички съществителни и всички глаголи в текста. Това е най-сигурният начин да не изтървем нещо от това. И хващаме ги те сега и казваме. Това ще го правя с вас, за да е практически. Насърчавам ви да го правите, за да може да има някакъв ефект от цялата работа. Когато човек мине през ръцете, после може да го направи сам. Ако само слуша, после има по-трудно да го направи. Добре, тук така ще пиша глаголите. Аудио и хук. Такъв смисъл трябва малко не по-логически да се гледат. Да се използва една дума за едно нещо.
И това, нали, ви като разбирате логиката на системата, може да го правите, за да се направите по-добра спецификация. Така. Може да не следваме и ярът да е стил на диаграмата, спести малко време? Може да. Това не бъде ли паси интересно на архитектурата, да? Ами по принцип, да. Това пак реша не, искам да кажа, че самата специфика е ефективна и това не е гарна. Това е един индекс, да. Това е един индекс. Това е един индекс. Това е един индекс. Това е Добре, значи след малко ще ви покажа един SRS, да видите как изглежда. Значи важно нещо за SRS. Ако понеже той е доста обширен документ и трябва да обхваща всякакви типове системи, доста е обстоен. Някои глави не се попълват, някои чаптери, но това означава, че те не са трият. Когато някоя глава е не са попълват, тя не се трият. Това е по стандарта. Имайте го преди, защото, както сега примерно с доцента говорихме, ние като хора, които познаваме стандарта, можем директно да рефърваме към определен чаптер на това. Примерно знаем, че 1.4 си е тази глава. Ако вие изтриете 1.3, 1.4 вече няма да е 1.4, трябва ще стане 1.3 и нашите референции няма да са правени. Затова никога не се трият в този документ чаптерите. Добре. Има ли някой желаш, който иска да се опита да направи няколко от таблиците? Абсолютно. Ай, я ще направя първата, може би дори пък музата. Давам шоколад за тази работа. Значи използвахме думата юзър. Ай, ще изобразя. Да кажем, че този юзър ще има и... всеки език и всеки стандарт следва определен начин на записване на неща. И те са много, много важни. Защото тези стандарти са ползват от компилаторите. Примерно да кажем в програмата на Ruby on Rails. Там си има много специфично именоване на класовете, променливите и всичко останало вътре в тях, които автоматично обаче пък се взимат от базата данни. Което означава, че така трябва да се вели в там някаква дейта модел, какъвто и планата сте ползвали. И затова, в зависимост от езика, който ползвате за програмиране или компилатора, или това, което ще генерира някакъв автоматичен код, било той решено архитекта или какво да бъл, трябва да познавате различните стандарти. Малка буква, долна черта, малка буква. Голяма буква, голяма буква за свързване на думи. Те са толкова умни компилатори, че разбират думи и разбират разликата между GUS и GIS, нали, разликата. Както е...
Случая, понеже тук може да говорим за UML data диаграми, може да говорим за entity relationship диаграми, те също имат някакъв стандарт. Просто знайте, че съществуват стандарти и в момента, в който решите да използвате някаква диаграма, влезте в интернет и вижте каква е, какъв е стандарта. Направите 5-6 проекта, ще имате вече, ще ги знаете на изус. На първият етап просто знайте, че те съществуват стандарти. Малко буква, голяма буква, единствено множествено число, наименоване на класове, таблици и фонда. Така. Някой да не го разбра това? Кой иска да направи таблица аудио бук? Или да следи какво там ще се случи по-нататък? Може някой от 158, ако иска. Петъл иска. Ай, няма хай. Трябва да пишеш по-едро. А ти като си кюра и да не кажеш. Включи преди, когато съм си свалил дара. Какво? Да, една аудиокнига, какво трябва да включва? Еми, трябва да включи самата книга, нивото и. Добре. Сайт. Да. Цена ще има да включи. Добре. Всичко може. Това е за спален, ще ми е крейт, тази сте много пари. Duration, branching. Да, duration. Продължаваме с на книгата. Колко минути? Може ли лек да се използва да направим и го студим така? Кой е автора? Имате ни ISBN или всички книги? Моя ISBN. Али хамният номер на... Имам. Тук ще... Да. А не, те са... Тук айди, не да кажем, че ще ги пропусна някакъв, но ISBN е от никакъв. Как ISBN. Да. Уникално ли? Да. Уникално е за кои за носител в жена. Айде още нещо, не? Как трябва да сме на цветвете? Една книга какво има? Страници. Аудио книжи, какво има тук? Как има страници? Формат има, да. Ама те са аудио високи теги. Не, аудио формат, но също имат аудио формат, нали? Може ли си? Върка са сценична отрезка за който път взема. Има едишън. Първа, втора, трета версия на книга. Издател може да има. Publisher. Автор и Publisher са много различни. На коя дата е била публикувана? Не, на коя дата е била публикувана книгата. Сега не го мислете в таблица, тук не виждате, че не ползваме никакъв формат. Просто се пише някакви неща, да не стане по-ясни. След малко ще почне да... За каква вода цена? В момента просто генерираме идеи. Това е много дачно. Иначе... Колко се е това на тази книга?
Това е евентуално замисъл. Ако това е евентуално замисъл, ако се наложи, то съм късърят с интегрирост. Да намъчим ли още малко? Може само. I'm going to transition between smooth colors, color types. Да решим такова.
Добре да се пази всъщност и до коя минута е стигнал. Ако просто се рестартира. Диаграмите са точно този преходен момент от текста и от думите и от истинския свят, който клиента използва, към вече се започва на техническата част. Там нещата са малко по-глобовати, ако така мога да ви кажа, и малко по-страхни, както ние сега използвахме някакъв си начин на маркетиране. Просто да не се обяснявам, защото не ги познавате начините на самото използване на диаграмите. Но това ни помага върно да разберем модела. Много често след тази фаза, след като, защото ви видяхте колко много идеи ви дойдоха допълнителни, докато говорихме за системата. Сега ще добавим тук нещо друго. Рейтинг система, казахте, датна на изтриване, неща, които въобще ги нямаше в началната спецификация, когато сме записали с клиента. Затова след като свършиш този момент с сия диаграмата, е добре да се върне човек към клиента и да каже: абе, ние всъщност тук така открихме още, да кажем, 20 изисквания, които са много яки и биха били много добри. Какво ще кажеш за тях? И в повечето случаи те наистина са доста креативни изисквания и клиентът обикновено се съгласява, което увеличава
обема на проекта, съответно увеличава бюджета му, времето и е добре за всички. Нали? Така че тази фаза не е хубаво да се пропуска. И като цяло е много интересно, защото вие видяхте, когато излезе Петър в началото, те работят 158 работи, като и той всички почваха нега да му замерват някакви отговори неща, които да му помогнат с неговия ден и да му да стане по-добър. Добре. Използвайки ER диаграмата всъщност, може да създадете от нея дейта модела и може да тръгнете да създавате и клас диаграма. Не знам, има ли някакъв друг вариант, който да създавате на клас диаграма, откъде е къде ли ще ви гърчите да гледате по-шо? Направо си я При нас общо взето директно от ER диаграмата отиваме към дейта модела и клас диаграмата, двете неща, защото те доста са препокривани. Тук ви задавате въпроса, но това не трябва да е в отделна таблица, но това сега не трябва да е в отделен клас. И общо точно това се случва в момента, когато превеждаме ER диаграмата на езика на клас диаграмата или на някакъв дейта модел. Почваме вече да наместваме нещата. Те неща ги измахнат в отделна таблица, да не е много голяма, да не е много тежка, защото тя ще е най-централната таблица и така нататък. Или пък съответно по същия начин да не слагаме всички методи в един клас. Ами ги разделяме по същия Тук обаче това май не слушам да ги чакайте само да кажа за класите за use case, стресовете и да... И да започнем с презентацията, да. Определят актьорите и пререквизит.
Предрекуизитите са нещо много важно, тук се посъпишат много неща. Това е всичко, което е вярно, преди да започне да се извършва use case. Тоест, ако правите някакъв софтуер за машина за Coca-Cola, да пускате един лев, трябва да изважа Coca-Cola. Какви биха били предрекуизитите за това? Предрекуизит. Какво трябва да е вярно, за да може да се да тръгне да се отстави? Има кола в машината, окей. Има дупка за монета. Аз е предрекуизит. Много ясно, че има тук машината. Да има ток в машината, окей. Да е приключил предишната употреба, окей. Добре, тя работи ги знаете я. Извинявай. Емо, кисло. Също да забравих, ще трябва да ви дам купони, извинявай. Кой още каза? Трябва да остави за тези, да не отговарях. Добре. Basic Events, това е всъщност как се развива и алтернативния флоу, алтернативния сценарий, който той може на някакви неща. Post-condition, какво е вярно след като се приключи самата операция. Специфични изисквания. Това си е, там се слагат някакво специфични неща. И dependencies. Понякога един use case може да вика друг use case. Нали, ако примерно да кажем свалянето на клиента проекта изисква вариант точка 3, да кажем от главния basic flow е той да се логне, няма да изписвате целият логин use case на ново в този use case, само ще направите референция към логин use case. Да не се предоставя. Горе това иска да кажем стандарт на IT-по на use case-ите и в 11 точка също се влиза самата диаграма, нали вече на самия use case. Така, и тук е в момента, където може да спрем проектове да използваме другата част от дъската. А може да го спрем? Идеално, че...
него като експерт, мога ли направя? Търси, може ли да е без фокус? Това може да се направи. Служиво слушането като реал. По принцип може да се направи резюме, което се послушва. Зали искат да помогнат. Добре. То беше повече по-рано. Е, за... право да помогнеш. Да. По-рано за свалището на правило. В принцип не е много. Това е малко, да.
прослуша, който е по-малко като хората. Дем. Добре. Добре. Аз ще направя крижа. Той ще е тук в празването. В сърца, да. Ще е празен. И съответно, може да се